Cristoforis, Solis, Solis, unas, dios, tres, cuatro, cinco, esa, seto. Слушаме, слушаме малко рап. Влизаме в чалгата Багдад. Вика, какво става, брата? Има парата в ръката. На мен не вика хилогия. Изрещам дето парата. Просто го обичаме да правим неща, за които не знаем. И как ще се оправим, направим и трябва да се направим. Просто ти трябва цигарата в устата. На мене тебе мога ти го тура в устата. Вика ти пич, крамо спич. Тези ми викам, какво стана ич. Да ми го лежиш в топките. Вика, че какво стана пич. Мога да правим рап. Мога да правим хап, оу, викаме трап, бит, доу, събереме, викаме пи, доу. Не обичаме това, кое ли беше от сега? Абам ти целувка за лека нощ, да сънуваш пък ня душ. Бам, бум.